Пъпна херния и как болен терапията помага при този проблем. Аз съм Християн, здравен център Холистик и днес ще ви запозная с поредният ни успешен случай. Пъпната херния представлява пролабиране или излизане на коремните органи през пъпния пръстен поради слабостта на коремната стена. При изоставане на зарастването на пъпния пръстен, това остава слабо анатомично място. Приема се, че едно от всеки 6 деца има такъв проблем. А при децата, които страдат от колики, плачат много или имат запек, пъпният пръстен постепенно се разширява поради повишеното налягане в коремната кухина. Такъв беше и проблемът при нашият пациент. Както можете да видите, ясно се забелязва надигането в областта на пъпчето. А ето какви са резултатите от нашето лечение. Както виждате, пъпчето вече е изцяло прибрано и няма никакъв повод за притеснение. Направихме 4 процедури, като след всяка от които имаше видимо подобрение. Освен тези проблеми, болен терапията успешно помага при колики, запушени слъзни канали, запек или констипация, неспокоен сън, успокоява бебенцата при никнене на зъбки и помага при тортиколис и много други оплаквания.